Нека но да не наистина, забравяме, наистина, че чужденците, които идват в България, не идват с презумпцията, че леле, България, е, сега идвам и ще се докажа и ще покажа, че съм страшен. Така е. Така, искат ме от много места, обаче аз избирам в България, че цял живот съм си мечтал. Явка, има някой не. За мечтата това е ясно, че не е така. Ама има някой, като той е Белтраме, примерно, който той на практика не е бил професионален футболист никога. Професионален футболист е бил през цялото време. Да, но не е играл никъде. Елитен. Да, е, това има предвид. Айде, хубаво, да, разбирате. Холандия не беше ли играл елитен футбол? Да. Никъде не е играл. Той си мачва в елита, играл в ЦСКА. И играе тук. И той за него добре. Е съвсем нормално да идва с идеята да се наложи. Независимо, че е България. Сега ние знаем темата за какво на това е все пак друга вече, за да се включите и вие. Какъв е извода? Темата е друга. Колко много трябва ли да се притесняват феновете на ЦСКА чак толкова за липсата на тези футболисти? Или ако ЦСКА довърши сезона, полуфиналите за купата и първенството в един хипотетичен състав от повече българи, отбрана имаш Петър Занев, имаш Турицов, Антов, Гълъбов отпред, имаш Кристиан Малинов, четиримата чужденци все пак, които са Белтраме, имаш още няколко други български футболисти, толкова ли е драматично? И дали ЦСКА не прави това, което говориме от няколко седмици, че може би ще бъдат принудени да направят всичките български отбори? Въпросът почти трябва всички ли да се притесняват? Моля да кажа скромно си мнение. Да. Не, трябва да почерпят. Това е разумен ход. Аз също ход. Съм на това мнение. Това толкова много пляка има тук измежду това всичките. Това е разумен ход. С изключение на едно-две имена, които може би е добре да останат, тъй като доказват, че имат място. Другите, за мен, наистина да, е разумен ход в тази ситуация. Той може да е разумен ход. Въпросът е, този ход пристига от ЗОР или от някакво решение да се сменя политиката. И ако е второто, ние, е много хубаво. Ама не, много е хубаво да се обясни на феновете. Може би, на зрителите. Може би, момент, ти, сам, да. Ти сам ще отговори, бе. Да, ти точно така. Първо е Зора, Зора и Зора води смяната на политиката. Това е хронологията на... Ако идваш само с Зора, това означава, че имаме завързване на кисията и обещанията за нов стадион. От тук нататъка, момчета и момичета, не ги слушайте, забравете ги. Мога ли да пак да добавя нещо? Има и друго нещо. Да се включим и ние. Да. Аз ви казах, ще ви кажа точките, които са ви казал и се случили сега и ви го казах преди 20 дена. Няма да има нови стадиони скоро. Ако ние тук си говорим за нови стадиони, да сме паднали от Марс. Хората ти говорят за световно обедняване в ожесточено драматични размери. Да, лош късмет, ние сме най-големи трендери за нови стадиони, но за мен, ако нещо се появи такова, ще е чудо на чудесата, което ще мине по световен телевизии. Аз съм съгласен. Всякакви такива инвестиции спират хора. Но трябва да си отворен спрямо публиката. Разбираш ли какво се опитва да си кажа? За световен глад, за глад на милиони хора. Леди Гага прави 6-часов концерт, в който световни рапъри изидат и се показват опашки на 20 дни от карантината в Нью-Йорк. Бедстват милиони хора. Къде сме ние в цялата работа? Забравете за стадиони. Това, което виждаме тук, то е хипотетично, разбира се. Нали? Това е само базирано на някакви приказки, на някакъв слух, който може и най-вероятно се окаже истински. Ние за това цитираме Руло Авантоса, който ако не се лъжи интервюто е пред El Mundo Deportivo, официалният говорител на ЦСКА София. Потвърждава, че 12-13 играчи си тръгват. Така, обаче само една секунда, Боре. То освен това каза, че когато нещата се възобновят, може и пак да го потърсят от ЦСКА. Нормално което означава, е, че отворят вратичка, това няма нищо. Че нямаме смяна на политиката. Сега самия, Това означава, че си тръгнали с повзимно съгласие, без драми, без... Според мен съвсем друго означава. Бентоса много добре си дава сметка колко е вървежен в Испания. Сега що да се заблуждаваме? Ясно, да. И той си остава вратичка, нали, примерно, ако не си намери отбор, и после се обади тук на... Ще кажа, аз нямам отбор, ама няма да дойде за тия пари, които взима сега. Да. А ще кажа, тук ще взимам два пъти по-малко, нали? Той за това си остава вратата, той е повече от ясно. Ма явката, като казвам, отзор и политика, всяко едно семейство, едно семейно счетоводство, едно фирмено счетоводство, една компания в момента, притисната отзор, както казваш, сменя политиката си, семейство се харчат драстично по-малко пари, намаляват всички излишни разходи. В една компания също остават най-ценните служители, другите излизат в неплатеното, биват съкратени, отиват на борсата. Да. Това, и по този начин се смени и политиката на компанията. И постепенно вече, излизайки от, дай Боже, от тази пандемия, и семейството, и фирмата ще видят тази политика, устройва ли ги, докъде могат да разширят така. Съвсем логично. Е нормално, това, което стана, процесът. Това исках да кажа преди малко, което евентуално би станало там, това ще стане и навсякъде, това ще стане и в Левски. Ма навсякъде ще стане. И той един даже ние го говорихме съвсем хипотетично няколко пъти. Ние по няколко пъти го намекнахме, да, че доколкото нали, нещо подобно вече става в Елестан Лафарда.